деца. Кога си казваш, че се пробвам в този стил? Помниш? В този стил? Ами... Когато чух за Севте Слим, да. Това, знай, от понеделнички да обичам да започнем безделнички там. Какво беше направо човек, откачихме всичките, наистина. Тогава беше, наистина и да. Тогава за Севте си написах си хекста, нали, имах си там някакво хексче, което ставаше дума за какво ставаше дума? За наркум. Ханите, не знам що. Е така, де да знам, да, наистина. Не, имаше как може да станеш наркоман, как може да... И... Да, така. А ти помниш колко годишен беше тогава, долу горе? 11, мисля. Към 2001 нещо такова трябва да е това. Две, да. Там някъде. Някъде там. 2... Да. Ами, шотчек. Да, сметка. Мога да се... И тогава, ако ви пише, това аз трябва да се тествам, поне пък какво стане. Те аз знам, не съм си го мислил, нали, вече, как толкова, ама исках, да беше, исках. Mm-hmm. И така. А добре, в кое време от денонощието най-често да връхлита муза? Ми идва! Да, кога ти идва най-вече? Ами, той е много странно, защото идва направо изневиделица, изненад. Ама е такъв, вече, оле, лист! Дайте ми лист там. Нещо и да. Но кое време, човече, не мога да ти кажа. Различно. Всяко време. Да. Добре. Различно е. Изкарахте албум. То май вече миналото го настави, или още е тайно? Имам против, че го изкарахте на физически носител. Това ме е ключовата дума в въпроса. Да. Много от новите артисти смятат, че този подход е от живелица. Няма смисъл, леш. Еми, да. Те като цяло смятат много хора, че няма смисъл от албуми. Гледай как стрелят само синглите, директно с клипове. А още повече да излезе на носител. Албума лично аз мисля, че има нужда, защото албума е символ на, как да кажа, една дълг работа в едно. Едно е в едно събрана и да. И общо, ето това едно си остава като, нали, ето на тук си. Мисля, черешката на топката на труда ти направо. Да, разбира се. А и сега ако да кажеш, че оле, имаме диск или пък там ери си по, ето ти. Леле, много яко човек. Ето, в принцип, много зависи как подхождаш към албума. Дали ще правиш тракове и после ще ги събереш в пакет, или от самото начало подхождаш концептуално към този албум. И траковете тогава, нали, се работят с цел. Може би да, но так. Ай, или... Мисля, че... Важно е да се събират нещата. Да. Да. Добре. Интересуваш се от спортове, от постиженията на българските спортисти? Да, разбира се. Лудогорец. Тия въпроси за това. Брато. Тия въпроси за това съм ги стал за тебе, че ти ми изглеждаш. Точно Лудогорец, Кобрата, гимнастичките, Григор Димитров. Гимнастичките ги хедахме, нали, в къща, ама до къде си? Световен шампион. Не разбрах. Златните момичета са това, новите. Наистина? Да. Те са новите златни момичета, световни шампионки. Много яко. За Григор знаеш какво става. Жалко, че загуби финала, но Григор се мачка доста по-добре. Защото защитаваше там титула, затова казвам жалко. Има още... Еми, да. Чакаме Кобрата сега, да видим пък Лудогорец. Кобрата, лично аз мисля, че ще. Ами, защото ако не, той аз не знам кой е скоро. Няма друг. Смисля, няма друг. Той е
всичко, не знам, ама така изда. Еми, време. Рана, раникса, контузитикса, чакай. Тече ме носа. Ти си с... Ухапана муха. Да. Омния шампи. Еми, той за това гледа да задържи максимално титлата в него. Колана, по-скоро. Еми, да, ама... А за Лудогорец, кой кеш? Да, Лудогорец много луди. Луда работа. Много луди. Мисля, че от тук нататък, ако още са влага, в такъв тип, нали, от Ори, ще е много добре. А тях къде ги виждаш в евротурнирите от тук нататък? Къде? Еми, имат реален шанс дори да излязат от групите тук. Сме в Ори в групата. Да, за момента. Мисля, че Лив Харпул тук ще ги бим ли? Ще загуби, да. Да, много ясно. обаче Реал Мадрид. Е, Реал Мадрид ги отписваме тях, да. Малко, нали? Тя ги отписваме, има матч с Базел в Швейцария. Азел. Един равен, там не е лошо. Видяхме ги Базел. Въпреки, че ема няма Еми. Не, мисълта ме, точки трябва. Бим и много ясно. Ще ги бим. Реал са вече... Реал ги отпиши, бе, те са първи, не искаме второто място, евентуално. Искаме го и аз ми. Мисля, че... Или поне третото за Лига Европа, в смисъл да не е четвърто, защото всичко свършва. Аз съм, как да кажа, оптимист. Голям. Това е огромно постижение. Много голям. Аз не знам хората, които хейтват. Нищо друго не мога да измислят, ама това е огромно постижение за мен. Не знам, аз въобще как... Е, има. Ой, ги хейтва и... Еми, феновете на другите български отбори, които не играят евротурнири, да, така ще го кажа. Ядген, да, еми, какво да кажа, той няма каже яд, май, ама. Добре. Хубаво е, жените на сцената, на българска сцена, не само на хип-хоп сцената, още певиците, в която и да е сфера. Как ти изглеждат според те? Има ли някоя, която каза шеба, та е супер добър артист, нали, и добре изглежда мацка? Супер добър. Ми първо да, първо добър артист, после. Рут е адски луда. Рут... Е, сега ще кажеш, че е луда. Да, не че е луда като луда, извинявам се, аз съм от... Арна луд означава, че е много добра. Тя е много добра. Наистина, Рут е много добра за други... Милените. Хита. Сега... Милената... Не мога са си. Ме, тя не е малко, е добре. Даде някакви отговори. Нещо друго. Добре, да слушаме музика пак и продължаваме да лафим.